Здравейте, банда! Аз съм Джей, а това е юбилейният епизод 20 от безплатната поредица Произношение в 3 минути, в който ще си поговорим за щастливата 13-та най-използвана дума в целия английски език. И разбира се, по-конкретно за нейното произношение. За другите аспекти на английския, за лексиката и граматиката си говорим в английска му работа. А тази 13-та от най-използваните сред всички 170 000 активни думи в английския е думата not, отрицателната частица на английски. На първо време, само споменавам, не я бъркайте с no. No означава не като отговор. Да и не, yes and no. Not от своя страна е не пред глагол, с него се отрича действието в изречението. Не мога, can not. Не съм, am not. И така нататък. Но много по-важно за днешния урок, not не се произнася not. Повечето българи я произнасят така, но ако искате да звучите добре на най-разпространения английски в света, американския, тогава трябва да замените това отчетливо ясно О с А. Или още по-точно с нещо средно между О и А. Точно както can не се произнася точно с Е, а с нещо средно между Е и А, така и not не се произнася точно с А, ами с нещо средно между А и О. Това, разбира се, не е толкова важно. Ако искате да сте есенциалисти, казвайте си can и not. Важното е, или поне ако искате акцента ви да е консистентен, да не казвате can и not. Тук уточняваме отново, моето произношение и това, на което ви уча, е американското, не британското. Британците казват нещо по-близо до not, или дори ако не произнесат ясно тъто накрая, no. Американците обаче казват not, а повечето английски по света е американски заради филмите, сериалите, музиката, бизнеса, науката и така нататък. И това беше важната част от урока. Not не се произнася not, ами not. А ето и втората най-важна част от видеото. Това т в края на not много често не се произнася. Не изчезва напълно, но тръгваме да го произнасяме и не го довършваме. Причината е една много типична разговорна редукция в английски език, която на английски се нарича glottal stop. В свободен превод нещо като кратко спиране на гласните струни, така че да съкратят или разкъсат на две някоя дума с цел по-лесното й произнасяне. В американски английски тези glottal stops обикновено са в края на думите и конкретно при определени съгласни, най-често при T, каквато имаме в края на not. Британски английски обаче ги обичат още повече, защото често поставят такива паузи дори в средата на думата. Затова думи като bottle, бутилка, и water, вода, които стандартно на острова ги произнасят като bottle и water, много често на британски английски ще ги чуете просто като bottle и water, а в комбинация двете bottle, water, бутилка, вода. Ходи ги разбери. На тази тема, за паузите с гласните струни, за тези glottal stops, ще поговорим по-нататък в поредицата. Това, което ни вълнува в момента е как да произнасяме думи като not, а също и must, don't, got и други, които са кратки и завършват на ti. Ами общо взето, тръгвате да произнасяте това ti в края и не го довършвате. Все го направите и се спирате. Не not с звучно произнесено ti, а not. Можете да кажете she's not here, но stavi she's not here. Not. Така че имайте го на ум, много често not се произнася по-скоро като на, но и не е точно на, защото тъто го има като зародиш, просто не е довършено. Are you cold? Студено ли ти е? I'm not или I'm not? No, I'm not. Ако не знаете, че not се произнася not и ако не знаете, че това not често отпада, може отново и отново всеки ден да пропускате и да не разбирате една от най-ключовите думи в целия език. Без not няма отрицание на английски, а едни 30% от изреченията, които ще срещнете на английски в живота си, ще бъдат отрицателни. Добре, а сега на края на този урок е ваш ред да видим дали самите вие вече можете да произнасяте not правилно. Как ще кажете на английски? Не беше трудно. Не беше трудно. It was not difficult. It was not difficult. Или, ако потренираме нашите glottal stops, т.е. да не произнасяме отчетливо тътата в края на думите, it was not difficult. Можем да кажем it was not difficult, но е още по-лесно, и за това местните го използват, да кажеш it was not difficult. Почти чувате тези две букви Т произнесени, мозъкът ви дори най-вероятно продължава звука и ви лъже, че сте чули това ти, но всъщност сте си спестили малко звуци и сте си улеснили живота по отношение на произношението. It was not difficult. Добре, а как ще кажете на английски? Това не е моята котка. Това не е моята котка. Можеше да бъде This is not my cat.
That is not my cat. That's not my cat. It is not my cat. Или it's not my cat. И петте стават, но и в петте случая казахме not, а не not. Или дори not с пауза, с glottal stop, защото така е по-лесно за произнасяне. It's not my cat. It's not my cat. She's not so busy. She's not so busy. Едно и също, и двете се разбират, но второто е по-лесно. И с това можем да приключим за днес и заслужено да си починем. Ако този тип, много по-забавно, ангажиращо и логично учене ви харесва, ще се влюбите в курса по есенциален английски. Организирам го само 3 пъти годишно, в средата на януари, май и септември, а към момента на заснемане на това видео, следващата група в него започва още на 14 септември 2026. Вие също можете да се включите в него, а за да научите всичко за неговото съдържание, формат, цена и така нататък, просто изгледайте презентацията на линка, който ще видите на екрана си и в описанието на това видео. Разбира се, ако имате въпроси по курса, пишете ми на този имейл. Аз съм Джей, това беше епизод 20 от безплатната ни поредица Произношение в 3 минути, а ние с вас, стига да ми остане време да запиша още 10 епизода, ще се видим следващата седмица.